Има нужда, благодаря ти. А, има... знам аз какво имаш нужда. Аз знам и позицията как е, аз съм много близо до да. Камерата. Дами и господа, не на кораб, а тук при нас, на нашия звезден кораб, Румяна Коцева и Деян Неделчев. Мрижаво като лисица, да се промъквам в мисъл гора, да търся път за всяка дума птица, неизкушена от лъжа змия. Знам, че си ми Шата препатила, ще го покрие там вятър бездомен, снежна забрава и патира. Обичам те, знам, че си ми и ще станеш ти спомен. Здравейте, отново съм аз, Ван Док, художник. Да, вчера срещам един критик и му викам, а бе, ти знаеш ли как искам да рисувам като Ван Гог? А той ми вика, гледай са, Ван Док. Дори вика, и двете уши да си отрежеш, пак няма рисуваш като него. Защо стана художник? Като малко така, тате ме заведе на язовир Искър, на Щъркаво гнездо, и там един художник рисуваше така